Здравейте, драги слушатели, наши обучаващи на курса Маркетинг, реклама, SEO, обучение и безплатна книга за курсисти за самостоятелен бизнес, без да плащате сами, да си направите бизнеса. Тук ще ви разкажем за курс, състои се от това как да си построите бизнеса сами, сайт, домейн, социални мрежи, реклами, видеа, банери, Google и Facebook адреса, ключови думи, YouTube, Instagram и т.н. Създаване на блог, как да си привлечете клиенти, аудитория и обучаващи. Така, това, което ще ви представим, ще е обобщение на маркетинг, дигиталния маркетинг, обикновения маркетинг и всичко останало в онлайн бизнеса за малкия бизнес. Така. Това ще е, което ще ви представим и ще ви дадем информация. Общо за маркетинга да се популяризира дадена стока, продукт, услуги, обучение на широка аудитория и канали за разпространение, лична връзка и доверие, търпение, постоянство с клиентите и обучаващите, се използва цифрова технология за разлика от обикновения маркетинг. Насочено е към комуникацията на маркетинга и новото наименование и поколение. Сега ще ви представим и някои неща, които са. Насочено е към комуникацията и маркетинга, новото наименование, хора, които работят с дигиталните и социални мрежи, имейл маркетинг, маркетинг чрез съдържание, партньорски маркетинг и в интернет търсачките, това са директни послания и така се привлича лично внимание на клиента. Връзка между създателите и клиента и обучаващия. Плаща се промо съобщение, мейл и SMS. Тук от този маркетинг се търси от клиента и обучаващия посредством сайтове, линкове, блогове, видеоматериали, след това се изготвя оферта на пазара. Тук не съществуват ограничения относно общо на съдържание, кой се представя на клиента или обучаващия. Медиите също се развиват в маркетинга. Дигиталните комуникации се появяват, като вниманието е насочено не само в интернет, но и цифровите носители. Видеомаркетингът много е важен и се използва за бързо и лесно монетаризиране и така осъществява връзка с клиента и обучаващия. Опитва се да даде представа визуално и да се види от всички. Източници могат да са телевизията, радиото, интернет, мобилните телефони, лаптопите, както и социалните мрежи, рекламните материали по телевизията и в интернет и да се видят тези неща.